Здравейте на всички отново, добре дошли в моя канал. Както знаете, аз съм Катя и вие отново си пуснахте мое видео. Днес, както сте разбрали от заглавието, ще направим нещо, което вие най-много искахте. И това е просто да ви разходя из стаята ми, което ми звучи най-простото нещо на света. Първо, преди да започнем, само ще ви кажа, че тя, моля ви се хора, никога не изглежда така. По принцип е доста по-разхвърляна, но ли така трябва за вас да изглежда малко по-приведена във вид е това, което ще видите след малко сега. По принцип не е така, но все пак да, това е и да минаваме към същинската част. Така, ще започнем от външната страна на вратата, като цяло отвънка на стаята и може би заради ето това нещо, което е най-интересното нещо на вратата или по-скоро единственото нещо на вратата, това всъщност представлява една табелка, която с сестра ми си направихме няколко дни, буквално след като ни направиха стаята да изглежда така. От едната страна пише махай се влизането забранено, нещо такова, а от другата пише заповядайте влизането позволено с някакви розови изрезки, е написано красиво, да. Дори не знам защо държа това нещо, още тук просто мина с някакво удоволствие. Като влезем в стаята, първото нещо, което се вижда е ето това. Тук е много по-светло, отколкото в коридора, но да започнем от другата страна на вратата, на която всъщност са ето тези неща. Това тук е рисунка от лабиринта, да, аз докато се сетя. И това тук са мои грамоти. Не знам защо си слагам грамотите, не знам защо само аз. Но да, фактите са тук, просто трябва да сложа нещо на вратата. Имам планове да сложа още рисунки, но за момента не съм сигурна. Това тук е нашият гардероб, това тук съм аз. Здравейте, вие ме виждате. Така, тук имам един голям проблем с този гардероб, защото когато аз искам да си избирам дрехи, ето така ми изглежда гардероба отвътре. Отново не изглежда подреден като целият ми живот. Когато аз избирам дрехи и бързаме за училище, тази страна на гардероба е затворена. А когато сестра ми се избира дрехи за училище, нейната страна е отворена, моята е затворена, което е огромен проблем, когато бързаме и трябва и двете да си взимаме дрехите едновременно. Но все пак това са ни гардеробите и забравих да ви покажа, ето тук отдолу имаме шкафчета. В моето ето тук. Това какво е сега? Тук са някакви стари мисля, че стари тетрадки от минали години. Това е едно албумче, което бях правила, едно помагало по литература. Това е една книга за космоса. Така, ако ви говоря за всяко нещо, видеото ще стане много дълго. Добре, тук имам книги за рисуване, които използвам от време на време и някакви стари учебници. А тук отдолу, какво имаме? Тук отново някакви книги, които едва ли някога отново ще прочета, защото като гледам с детски приказки, няколко игри и да, по принцип аз не бъркам много в шкафовете, особено тези двата почти не ги отварям. Тук са просто неща, които не ми трябват, а от страната на сестра ми, да видим, дори не знам какво има в тези гардероби. Тук има тук имаме още една игра. Между другото, тази игра е страхотна. Препоръчвам ви я. Стари учебници на сестра ми, стари тетрадки на сестра ми. Тези игри трябва да ги събера в един шкаф. А тук отдолу имаме стари чанти, които слагам може би веднъж в годината, ако въобще изкарам. Да. Имам супер много чанти. Друго, което забравих да ви покажа е, че ето тук държа някои от рисунките ми. Да, държа си рисунките зад гардероба. Така, ето тук отгоре. Ето ще ви оставя. Вие сте горе без мен, да. Ето тук отгоре са ми част от плюшените играчки, които няма място на това легло там за тях. Това тук е нещо старо, дори не знам защо е тук, но да. И ето това, не знам дали знаете, по новата програма трябва тестовете ни да си ги пазим ние и си ги държа в тази папка, която седи тук горе, за да не я изгубя някъде. Така. Това тук е леглото на сестра ми. Имаме еднакви завивки, така да се каже. Да, ето тук тя има. Мисля, че има само една плюшена играчка, но е супер сладка. Нейната пижама, това нещо тук е едно пончо, което се слага върху пижамата си. Да. Завивките са супер мекички, да, какво друго да ви покажа? Ето тук отдолу има още шкафове. Добре. Тук какво има? Не, този шкаф не го харесвам. Това е шкаф с подвързии и с тетрадки, които може би не са изписани още. Да. Когато ми трябва етикет или подвързия за нещо, бъркам тук. Тези неща са на сестра ми. Този шкаф е изцяло на сестра ми. Тук са някакви нейни тефтери. Извинете, приятели, бутнах ви. По това има толкова много прах. Това дори не е писано.
Да. Има някакви тефтери, някакви книги, това от наследниците. Тук има някакви играчки, това май пак игра. Да, някакви неща на сестра ми. Тук са нейните супер сладки пантофи, които аз обожавам. Много са сладки. Една приятелка ги подари, така отново ще разбутаме леглото сега. Това е шкафа с учебниците, който просто не бива да бъде отварен, затова го затваряме. На кой въобще му трябва да знае какво има в шкаф с учебници. Добре, мърдаме ги. В момента ви показвам, ви припомням, че това са цяло неща на сестра ми. Тук има някакви нейни неща, които дори не искам да разбутвам. Нейните неща са доста по-подредени от моите. Тук има някакви кремчета, кълъфи за телефон, парфюми, бижута. В нашата стая има много бижута. Добре. Тук отгоре на нейната ракова, или както се нарича, има още много бижута. Това е лампата, която аз имам същата. Якото е на тази лампа сега, че прави ето така. И може би най-якото е ето това нещо, на което може да си избираш цветът. И не знам откъде е, защото знам, че имам въпроси в коментарите. Май ще трябва да поиздиря откъде е. Нейният компютър, нейният таблет. Тук са хилядите моливници, които имаме. Това нещо, между другото, е много яко. Хора, това е острелка. В момента не мога да ви демонстрирам как става, но нещата падат ето тук отдолу и е най-удобното нещо на света. Химикали, моливи, пергели, фломастери, каквото можете да си представите. Така. Това тук ни е бюрото и то е само едно в стаята, но не ни трябва и повече. Това тук е гледката. Тук има един човек. Той може да ме осъди, че го снимам. Добре, да се върнем на стаята. Да, имаме такова нещо, да не ни изкривява гърба. Нещо такова, откъде да знам. Това тук вече е моята страна, която е по-интересна. Не базикам се. Така, тук са моите моливници, моите толкова много. Както виждате, нейната част е много по-изчистена от моята. Така, тук имам някакви джунджурики, гапарчета, значка, телбот. Какво си говорите просто. Тук отдолу имам шкафче с някакви неща, които не мога да отворя в момента. Това са нещата, които са ми на първа ръка най-важни. Това ми е тефтер с стихове, който в момента не мога да ви отворя. Това ми е тетрадката, в която си пиша идеите за видеята и някои сценарии, ако имам скетчове. Това ми е главното нещо, на което вече листите са толкова много, че сигурно мога да спася едно дърво. Да, пиша си там някакви задачи, разписвам химикали. Да, знаете от какво имам нужда. Това тук е телефонът ми. Телефон като телефон. Най-сладкото може би е ето това зарядно. Айде фокусирайте. Което е като Пикачу и е супер сладко. Знам, че ще ме питате от Wish. Тук имам същата лампа като на сестра ми. Имам и ето това нещо, което е най-яката штора на света. Вижте как, обърках ги. Как може да я спускам като не знам, като на театър някаква завеса и мога да я нагласям дали да е така и да пуска светлина или да е тъмно ето така. Но когато снимам видеа, тя е вдигната догоре и целият квартал ме гледа. Сега, тук имам слушалките ми, които са бежични и са много яки. Какво друго да ви кажа? Тук имам един дезинфектант, така ли се казва? Гел за почистване на ръцете на Нивея. Нивея. Боже, Балея. И просто, щом го видях в DM, се влюбих в него и веднага. Какво друго имаме? Как можах да не започна с тебе? Това е сладура пам-пам. Вие го познавате. Той е диспенсър за вода. Вие ми обясните, че се нарича така. Тук имам една кутийка, в която просто си събирам стотинки всеки ден. Би трябвало да е всеки ден, но аз забравям. Още джунджури. Един капан за сънища. Така ли е правилно да се каже? Който между другото е супер грозен и също си тук от 2 дена. След като си направих стаята. Аз сама ли си я правих? Откакто ми направиха стаята, но ми е някакъв много сладък спомен. Сега, леглото ми малко по-отстрани да ви го снимам. Имам супер много плюшени играчки, защото аз обожавам плюшените играчки. Имам и табло, което е с всякакви неща, които просто са важни за мен, така да ги кажем. Тук имам една моя рисунка, снимки с приятели. Това е една картичка от една пратка, за която не знам дали съм ви разказала още. Всичките тези неща тук, касови бележки, автобусчета за... билетчета за автобуси, да, са ми супер... Нали... Нещо като спомени, за тази 4 детелина каква история имам, нея трябва да ви я запазя за някое видео. Имам една моя снимка, когато съм била бебе дете, така, програмата за училище, така. Продължаваме да ви мръдна назад, да видите как изглежда цялото ми легло. Още няколко възглавнички,
които са супер сладки, особено тази ми е една от любимите. Тук имам едно такова штракало за филми. Така. Ето тук отдолу всъщност е моята разпиляна част. Нали помните на сестра ми колко подредна беше? Моята не е. Тук имам също някакви парфюми. Да, това нещо не го знам какво е. Тук имам някаква бележка, дори не знам. Имам карти. Защо имам толкова много карти за Бога? Там е тъмно и не може да се фокусира добре. Киноочила и така най-нормални неща. В този шкаф тук имам някаква касичка. От това ми е плика с картички от някакви неща. И това тук не е реклама на Персил. Тук си събирам... не мога с една ръка да го отворя. Тук си събирам киндер играчките и всякакви по-малки фигурки. Вие знаете, всъщност това ми е колекцията. Така, тук отново имам моите чехли. Защо ви показвам чехлите си въобще? Това е шкафът, в който не е добре да се бърка с учебници. Дайте лайк на това видео. Ако бръкнете в дъното на шкафа си за учебници, ще изкарате сигурно един такъв сноп от листи. Сноп ли се казва? Добре. Ето тук също шкаф, в който ми бива да се бърка. Дори не го знам какъв е този лист. Тук събирам неща, които в принцип няма да ми трябват повече и бъркам този шкаф просто когато ми трябва нещо много шантаво. Като цяло складирам неща, които не използвам и ми е жал да разкарам. Това може би е най-подредената част от моите неща. Това тук е шкафът ми с нещата за рисуване, който поне ако не е нещо друго, той да е изряден. Него мога да ви го покажа малко по, така да кажем, обстойно. Моля ви, които трябва да ги подновя малко, защото сигурно имам само HB и 2B, акрил, глина, която не знам какво търси тук. Това са такива пастели за графика, четки, толкова много четки. Боя за текстил, боя за темперна боя, имам туш. Боята ми за стъкло не е тук. Още боички, листи, цветни хартии, палитра. Това дъска за пластелин. Да, защо ми е дъска за пластелин? Добре, продължаваме. Ето тук всъщност са раници ни за училище с Али и чантите, с които ходим на уроци или излизаме. То не са чанти, всъщност аз ходя с мешки. Тази е на Game of Thrones. Напишите ми дали гледате Game of Thrones. Изморих се да ви говоря толкова много време. Така. Тук имаме още един стол, който обикновено е затрупан с неща, но както ви казах, го разчистих за вас. Тук просто ми е батерията за телефона, за телефона. Тук ми е батерията за камерата, защото ми трябва постоянно. Имам една дъска, на която се пише, вие не я виждате. Когато се упражнявам за някое контрол, добре. Този тапет, ето там е Марийка, точно тя е Марийка, другите не ги знам как се казват. Може да предложите име на другите, така. Обръщаме се, така. Това нещо тук, скоро ще разберете какво е или по-скоро за кого е, но има време. В този шкаф отдолу почти не се бърка, тук също стари учебници, тук имам някакви прежди, които не използвам, затова не го отварям, силиконът ми е там. Пистолет силикон, да не се объркате. Тук имам бижута. След малко ще видите колко много бижута имам. Това е една такава рокличка, която държи нещата, които по-рядко нося като бижута. Всичките тези кутийки тук, тази не мога да отворя с една ръка, са пълни с някакви дрънкулки от сорта на бижута. Имам пухчета, които обожавам. Още дрънкулки, много дрънкулки. Дезинфектант за ръце, втори в стаята. Не знам колко още ще открия. Нещо против пъпки, да. Между другото, продуктите на Акне Аут срещу акне са много хубави. Тук продължаваме нагоре. Имам една рисунка, която вие сте виждали. Тя е от филма Дивергенти, който супер много харесвам и ви препоръчвам, ако не сте гледали. Сега, тук какво имам? Имам диско топка, която ако някой дойде на гости просто и ни е скучно, просто да, рядко я използвам, да. Някакви лепила, тук нещо, което не използвам. Той е панер, дори не знам откъде се е взел. Това са тук. Мисля, че тук отдолу имам пръчки за силикона. Тук отгоре това го наричам редчето с кутийките. Това всичко са кутийки, несесери. Тук има още несесери. Това всичко са празни кутийки, несесери. И да, трябва да ги раздам на някои тези кутийки, несесери. Тук горе, какво има? Аз в момента съм на пръсти и не виждам какво се извижда на камерата. Имам един глобус, би трябвало да имам някакви фигурки, но не мога да ви кажа, защото там толкова време не съм поглеждала. Така. Това може би ми е втората любима част в стаята след частта ето там. Така. Това тук е... Какво е това? Няма си име. Това е нещо като моето табло с всичките ми гердани и гривни, които имам. Това нещо съм си го правила сигурно преди
3 години, но е супер удобно, защото не ми се заплитат бижутата, като са накачени на такива габърки. Това е просто едно корково табло. Тук отдолу имам още козметика, да. Тук са гримове, много гримове, които не може да видите всичките, защото кутийката е тъмно, но да. Ето тук имам още гримове, тия мисля, че по-голямата част тук са на сестра ми. Също да, всичко, което виждате в тази кутия е общо с сестра ни. Мисля, че и тук има нейни неща, да. Тук имам още бижута, да, знам колко много бижута имам, трябва да ги разчистя всичките тези неща, които почти не слагам някои от тях. Тук имам един гребен за коса. Приятелите ми знаят, че съм голяма фанатичка на... О, здравейте, приятели! Съм голяма фанатичка на тема да ми е среса на косата. Някакви други джуджавки, които използвам. Това тук ми е шкафа с електрониката, в който ако изкараш някой кабел за по-малко 10 секунди, ще те призная, защото всичко е заплетено. Ако ми трябва нещо, си играе доста дълго време. Имаме бежични батерии и слушалки там. Тук са някакви учебници по английски. Да, този шкаф също изглежда доста подреден. Тук имам листи за принтера, които почти не използвам, някакви стари книги. Това нещо е машинката, която би трябвало на този телевизор, който не ви показах, да пуска детски, нали знаете, Дисните се слагат допълнително, но този телевизор в момента се опитвам, мисля по какъв начин да го разкарам, защото не ми трябва, кой вече гледа телевизия. В това кашонче, ето тук, боже, снимам от почти 20 минути. В това кашонче тук са ми играчките, не играчките, отдавна няма играчки, там са ми чантите, които нося по-често, които не мога да ви покажа сега, но да, всякакви чанти, раници, всъщност нося повече раници. Тук имам още възглавнички и неща, които просто няма място за тях на леглото ми. Какво остана още? И ето тук, може би, ми е това Shadow нарека клипър. Нещото за лампата. Едно ковче, което не знам защо е тук. Нали, не, за да прибира буклуците, но е на Wings и е просто... Боже. Така. И хора, това беше всичко за днешния клип. Извинявайте, ако е станал малко по-дълъг, но просто има супер много неща. Даже аз ви говорих доста бързо. Ако тръгна постепенно да ви обяснявам, не знам колко часа ще стане това видео, но благодаря, че гледахте това. Тук е моя Инстаграм. Моля ви, последвайте ме, защото качвам снимки, интересни са. Благодаря ви. Абонирайте се, може да ми напишете коментар дали ви е харесала стаята или какво имате във вашите стаи. И до следващия път. Обичам ви!